Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, пръстете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за отстъпки в OZON.BG и ARDES. А сега да започваме с разглеждането! Започваме с наистина сладко нещо! Как спи изплезено, бъй? Тази го събуди. Това е все едно да си имате жива плюшена играчка. Уникално е. One day beatboxing. Еволюцията на битбоксинга. Two weeks of beatboxing. Да, бе, за две седмици. Five months of beatboxing. What? One year of beatboxing. Този само с уста може да прави музика. Искам и аз така. 10 years of beatboxing. А, не! Той пич е брутален направо. Какво е това? Май котката е влязла в пантовките. О, ето го! Излезе най-накрая. Това летяща катерица ли е? О, да! What? Мале, колко яко им се е получило само... Между другото, влязох в канала на човека с катерицата. И има само клипчета на тази катеричка. Погледнете го какво е! Като някакво извънземно е! Еха! И колко сладко яде само. Има нещо, което винаги ме е дразнило. И то е? И предполагам, на доста от вас е случвало. Нека видим! Като при мен, това се случва 90% от случаите. Значи, гримирам се аз, нали, правя се. И се гледам в огледалото и свикам, бре... При което решавам да взема телефона, да се снимам. Йоу, селфи тайм. Днеска ще избия рибата. Отварям камерата и съм някаква... Фаси съм, бе! Мисъл, аз не разбирам нищо, не довиждам ли. Ами, не може, в огледалото съм някакъв така, смисъл, супер много се харесвам направо, топ модел. И да отворя смотаната камера, да съм буквално като някой урод. Смисъл. Колко познато. И даже си викам, нали, сега ще намести телефона да е потъгал точно в който в огледалото. И ще стане. Ага. Надали. Ще стане от друг път. Да, момичетата поне могат да си сложат грим, което да им помага. Аз няма как да си закрия това нещо. Когато бившата ти дойде на гости, оле-ле, майко! С библията! Не ме докосвай! Дяволе, стой далеч! What? Бой! Атака, атака! What? Стои като войник! Колко яка котка само! Мале! Лошо ми е! Лошо ми е! Някой да го спре! О, не! А, не! Дай газ, дай газ! Вау, какво куче! Дайте! Чувал съм много кучета да ръмжат. Ама точно такова... Мисли, че той е баща на детето. Аз съм сигурна съм доктора, имам тука кръвта! Има кръвта! Ня не посягай, че да не те ударя една чанта, чули? Знаеш как ще те ударя? Ой! Какво става тук? Детето взема телефона да си играе. Ще провери дали майка му спи. Оооо! Не, лягай си!
Как върна телефона и си легна. А, не мога. Чук, чук. Гарфилд вътре ли е? Да. Котката отваря. И затвори. Вау. Силка. Когато те целуне някой, който не харесваш. Ай, стига със сърди. Айде кажи какво толкова искаш от мен, бе, човек, бе. Я да ме води в чужбина. Ехе. Купи лимузина. Охо. А пари? Гаража, и да не изнагляваш ли малко? Когато яка мацка ти изпрати покана. Когато видиш, че тя ходи на фитнес. Когато тя ти пише първа. Когато ти направи комплимент, когато разбереш, че е фейк профил. Мале, това е наистина гадно. Мале. Това ли се е получило много добре? Ама как се смее тоя? Ау! Ай! Направо нокаут. Аз по физическо. Лекичко, бавничко, без да си давате зор. Много ясно. Аз до магазина в голямото междучасие. Мъчкай! Да, лично при мен на голямото междучасие всички се изсипваха в магазина. И аз като отида последен, разбира се, тък му си вземам нещото за ядене и часа вече почва. И трябва да го ям на следващото междучасие. Тази жена има намерение да изплаши кучето. Нека видим. Ще изчезне ли? Ами не само кучето, ами и мъжа се изплаши. Мале, искам на такова! Искам на такова! Това е толкова яко! Ама тази жена го прави много бавно! Дай по-бързо! Според мен на такива неща не трябва да се мисли чак толкова много, защото колкото повече се бавиш и притесняваш, толкова по-голям е шансът да сбъркаш. Ще какво смяташ да правиш? Не смятам да се оправя за фитнеса. Айде, ставай. Ставай. А. То не става така. А как? Как става? Просто ставаш. Уф, ни. Ставането от леглото е специален ритуал. Съгласен. Трябва да си готов да си натовариш мускулите с това действие. Трябва да си психически изчистен и да знаеш какво ще ти е първото нещо, което ще предприемеш като действие след като станеш. Защото... Аре, бе! А... Ще какво смяташ? Накрая взе, че я вдигна на сила. До някъде съм съгласен, до някъде не. Като цяло, ако се събудя и веднага стана от леглото, нямам проблем. Но ако се събудя и продължа да си лежа, е после, братче, няма ставане. Сега ще го вкара, нали? Браво, бе, човек! Затваряй, бързо! Окей, това е най-успешният опит, който съм виждал. Ако налягането е твърде високо, бутилката може да експлодира, между другото. Не го отваряй! Не! Не! Край! Това беше тъпо! О, вижте ги! Мале, колко са сладки! А, ще ги открадна! Едното избяга. Okay, I'll go first. Опа. Нещо с битбокс. Това се отказа. Майко мила. Окей, това беше жестоко. Близни. Внимавай къде лижеш. Оле-ле! Аз и моите нокти. А като взема една ножичка, ще видиш как ще изчезнат. Този си предава мазнините към другия. Искам и аз така! Това е толкова яко! Я, как се изчисти? Ама другия... трябва да си потренира. Какво е това? Някаква храна? Котката! И се доповръща от това нещо. Представям си колко е ужасно. О, откъде си?
скочи без Ладур! Мале, вижте го! А това е толкова яко! Какво имаме тук? Такова за кърпички? Сложиха капан за мишки. Този пич ще поуде, усещам го. И в закуската са му сложили. Има още един вътре. Мале... Не. Това ще бъде много гадно. Ако бях на него, място, щях да ги убия. Гуркичкият човек какво му причиняват? До възглавницата? Мале, хвара му се ухото! Мале... Добре, това си е чист тормоз. Какво е това? Когато приятелят ти обича Fortnite повече от теб. Това няма да свърши добре. Играе си. Здравей, Доге. Лиза като Тайра Ген. Той си играе. Не! Але, колко жестоко му провали играта! Hey, babe! What? Get up! Какво ще накара да направи? Okay, can you sit backwards in this chair for me? I want you to put your two hands through this top part and your two feet through the bottom part, please. О, не, това ще бъде капан! Това ще бъде капан! Now... Дини и вода! Can you please hold on to this watermelon for me? What the heck? This is so heavy already! Край! Right, вече се прецака. I'm going to put this underneath you. А това защо е там? All right, here, hold this with your feet. Oh, не. All right, do not drop your phone into the water. You can't. All right, bye, I love you. Какъв затвор само? Какво прави тази? Накрая няма да може да излезе. Това са откачени хора вече. Балонче. Надува балончето. Какво правиш на котката? А, what? Окей, това е супер. Трябва аз да го пробвам върху моята котка. Ами хора, това бяха всички клипчета за днес. Надявам се да са ви харесали. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!